10 км източно от Кастория, по пътя за Аминдео, излизаш от шосето и се спускаш на юг, към склона на Супрецио. След малко, на 1250 метра надморска височина, виждаш пред себе си Оралово гнездо. Красивата и живописна клисура на Западна Македония. Място благословено, надарено щедро от Бога с красотите на природата. Област с история, слава, размирици, сълзи и кръв. Километра под Клисура, на височина 970 метра, сред покоя на дълбока дъбова гора, се издига знаменитият манастир на Пресвета Богородица. Историята му води началото си от 15 век. Царицата Небесна поощрила яромонах Исаия, който бил родом от Клисура и монашество на Света гора, да се върне в родното си място, за да построи манастир в нейна чест. Исаия се завръща в Клисура и въздига манастир в чест на Рождеството на Божията майка. С времето това място за поклонение се превръща в кивот на православието и родината. Тук прибягва и страдалия гръцки народ в радости и в тъги. Ευχαριστώ Πανάγα το Θεό που με πολλούς τρόπους έχει ευεργετήσει την ταπεινότητά μου. Благодаря на Преблагия Бог, че по много начини е облагодетелствал мен недостойния, и особено за това, че ме удостои да се запозная с много свети люди. Едно от тези големи негови благодеяния и дарове е познанството ми с старицата София, което тогава беше нейното светско име, в манастира на Света Богородица Клисурска, който се намира в западната част на Македония. В него попаднала по опътване на Света Богородица, както самата ми каза, през 27-ма година. Запознах се с нея през 58-ма година, когато бях войник в Толемаида. Там, след като се бях помолил Богу, се запознах с много добродетелен човек, Евстати Полихрониадис. Той ми разказа за светостта на тази праведна жена, която била родом от Понт. След като вървяхме цяла нощ пешком до Птолемаида, стигнахме за ранта в неделя и като влязахме в съборния храм, останах потресен. Докато в началото разглеждах дървения иконостас на храма, забелязах сведената подвижница в парцаливите дрехи, с които беше облечена, и се смаях. След со страхом Божиим и след като се причастих, тя дойде с бърза крачка на мястото в църквата, отделено специално за жените, приведена, както вече казах, хвана ме за дрехата, помна, че бях стигнал под Полиелея, изправи се, погледна ме в лицето и започна да ми отправя пожелания. От тогава се свързах много тясно с старицата. Докато бях войник, ходех редовно. Но и след това, когато Бог ме доведе през 61-а година тук в манастира, докато още беше жива, защото почина през 74-та, ходех най-малко два пъти през годината. И тази свята жена ми помогна много. Преди Христа, гърците започват да основават многобройни колонии в Понта.
тази широка крайморска зона в Северна Мала Азия, която се мие от водите на Черно море. По-късно, светите апостоли Петър и Андрей посяват словото на Евангелието във вече елинизираната област, а християнизирането й се довежда до край през 3 и 4 век от кападокийските отци. През април 1204 година се основава империята на великите комнини с културен и религиозен център митичният и прочут Трапезунд. През 1461 година гръцкият Понт навлиза в мрака на турското робство. Значителен разцвет и благоденствие във всички сфери се наблюдава през 19 век. Православните са около 700 000 от общото понтийско население, което наброява 2 милиона души. За съжаление, този възход прекъсва рязко и светозарното присъствие в продължение на 30 века на понтийския елинизъм угасва окончателно в началото на нашия век с турските насилия и задължителната размяна на населенията през 1923 година. Май, ден на национална памет за родоубийството на 350 000 гърци от Понта. И да премина цъфти и носи още. Подвижницата от Клисура се появила на бял свят тъкмо по време на този критичен период. Родила се през 1886 година в планинското селце Шари Папа в областта Кюрдун на юг от Трапезунд и отраснала в благочестива среда. Въпреки желанието й и богоугодния й стремеж да се посвети Богу, родителите й се погрижили да я омъжат набързо, за да не стане монахиня. Това обаче не я възпрепятствало по пътя на добродетелността. Винаги се отличавало с човеколюбивите си чувства и чистата ревност да съветва и подбужда към покаяние и към дела на любовта. В крайбрежния градец Орду, древната Котиора, където се преместила със съпруга си, живяла до катастрофата. Редица изпитания я напътили към съвършеното й посвещаване на Бога. В началото починали и двете й невръстни деца, по-малкото от които било на 2,5 години. Последвала загубата на съпруга й. Когато започнала Първата световна война през 1914 година, бил мобилизиран, а след това изчезнал, както и толкова други в дебрите на Мала Азия. Свети великомъченик Георги, с когото придобила удивителна близост, я подбуждал от коня си към търпение. Вече била претърколила 30-те. Заболяла тежко и за 8 дена била пренесена в мрачния ад, където чула виковете на мъчещите си. Пренесена била обаче и в светлия рай, където се наслаждавала на веселието
и блаженствата на светиите и праведниците. През 1923 година пътувала на кораб заедно с други бежанци към Гърция. Разразила се буря. Били в опасност от корабокрушение. Царицата небесна се намесила. Спасила кораба и я подканила. Когато пристигнете в Гърция, да дойдеш в моя манастир. Своите близки се установила заедно с понтийските си роднини вече в новата родина, в селскостопанските области на Западна Македония, около Птолемаида. До 1924 година живеела с по-големия си брат в Анарахи. Духът ѝ обаче бил неспокоен. Обстановката не я удовлетворявала. Не ѝ давала покой. Не понасила богохулството и нечестието. Предложили и да се омъжи повторно, но отказала категорично. Нищо не я задържало в света. Всичко я тласкало към пустинята. Накрая, с крилете на божествената любов се издигнала над светското. Живеела като пустинница в местността Флорина до 1926 година. Царицата небесна отново я подканила. Аз съм Пресвета Богородица Клисурска. Иди в моя манастир. 1927 година. Неуката и невзрачна селска женица от Понт потеглила на 40 годишна възраст на дълъг и опасен път в пустоща. С неукротимо съзнание и удивителна смелост щяла да се бори в продължение на приблизително 50 години срещу позивите на плътта, слабата женска природа и лукавите духове. Пресвета Богородица обаче била винаги до нея, както и славният конник Свети Георги. Първият период от пребиваването й в тази чужда земя от 1927 до 1950 година бил изключително труден. Озовала се внезапно в служение на манастир, който се намирал в упадък. Братство нямало, установен манастирски ред също. Силни ветрове на светскост веели в манастира на Света Богородица. И все пак героичната София, без да е монахиня, трябвало да живее обетите на монасите в своеобразна обстановка и по съвсем своеобразен начин, с много търпение и себеотречение. Изпитанията обаче по някое време я надвили. На третата година поела обратния път към своите близки. Поседнала да почине малко на полянка във Варику и заспала с неспокойно сърце. Изведнъж силна плесница я разтърсила. Строгият глас на Пресвета Богородица я насърчил. Връщай се обратно. Бъди по-търпелива. Търпение! Извика Пресвета Богородица и каза: и светът трябва да е търпелив човек, а ти още повече. Мъдрата подвижница разбрала бързо духовните опасности, които я заобикаляли. Била изключително красива жена и привличала силно вниманието на мъже. И така решила от тук насетне да порази корена на всички страсти – самолюбието, самодоволството, човекоугодието.
Започнала да бъде небрежна към себе си, да носи стари дрехи, не се къпела, не се миела, мажела със сажди лицето си. Трудният подвиг на юродството заради Христа вече бил започнал. Искала да й се подиграват, да не й обръщат внимание. Така би скрила и вътрешното си богатство, би го съхранила. Така й обръща внимание на една луда жена, на една побъркана. Подвижническият й живот бил своеобразен и в храната. Яденето й било изключително скъдно и набързо приготвено. Хляб, домати, грозде, коприва, сварена с малко брашно и без олио, туршия, сухи корици. Отличавала се и в подвига на многодневния пост. По време на окупацията се оттеглила на склона на Света Троица. Прекарала повече от месец в молитви и без да вкуси нищо. Но и по въпроса със съня вървяла по пътя на себепоробването. Към края на 40-те години напуснала килията си и слязла в трепазарията, където се намирала камината. Свила се там подобно на птиците небесни и си открадвала по малко сън в седнало положение. Влагата от водите, изтичащи от чешмите наблизо, пронизвала костите. Мразовитият вятър нахлувал безпрепятствено през отворените врати, а снегът обилно трупал през широкия комин. Подвижницата на Клисура се трудила върху покайното настроение, върху самоукорението. Този духовен труд и дарявал вътрешната топлина на благодатта и чудната издръжливост при злострадание. Една зимна вечер излязла, за да запали кандилата на иконостаса и аязмото, а навън върлувала снежна буря. Манастирският пазач забравил се, затворил и залостил портата. Светицата усъмнала полузаровена в снеговете. Молила се цяла нощ. На сутринта пазачът отворил вратата и отстъпил назад в оплъх. Подвижницата станала, оттърсила снега, който я бил почти погребал, и влязла в манастира здрава, невредима. Мия фора ензимуме по пренгино епископос и хапай ме мия омада пневматикон певионик и на литургисо. Помня как веднъж, преди да стане епископ, бях отишъл там с група духовни чеда, за да служа. След като отслужихме по вечерие и отидохме да отдъхнем, след полуднош едно от духовните ми чеда, което беше излязло навън, а навън бе пронизващ студ, надморската височина там е голяма и температурите през зимата падат под нулата, дойде, почука на вратата на килията ми, събуди ме и ми каза: «Бързо излезте навън, ще загубите ума и дума». В миг се оплаших, не знаех какво става. Излязах и той ми направи знак да не шумя, като ми показа с пръст едно място, от което вътре в манастира течеше много вода. От три чешми и имаше парапет от цимент, в който се удри водата, а това място се намираше на около 3 метра разстояние от заборния храм на манастира. И там видях старицата, която носеше, тя фуста нямаше, просто басмена пола и твърде тънка жилетчица, които беше повдигнала и се плискаше с вода. Говорим за ледена вода. Помня, че се завивах с 5-6 одеяла и треперех. Челюстите ми тракаха от студ. И след като я видях, се върнах вътре и се разплаках от вълнение за насилието на тази жена над себе си и за нейния подвиг. Щом се съмна, преди да отида в храма да се приготвя за да служа, минах през камината, там където пребиваваше тя. За постелка, за одеяло и за възглавница имаше чувал от цимент, хартиен, празен, и там седеше. На коленете отгоре слагаше ръцете си така и там си открадваше по малко сън.
Там отидох и що ме видя ми каза, ела, ела бързо, ще запали огън да се постоплиш. И сложи 2-3 дърва, със свещица се опитваше да направи огън без подпалки. Казах и, майко, на теб не ти ли е студено? И удари с ръка по гърдите си, все едно по мрамор удряше, понеже кожата й беше прилепнала по костите. Горя, горя, ми каза, говореше на понтийски диалект. Горя от любов към Христа, а ти искаш да замръзвам ли? Една от задачите на старицата била да поддържа параклисите на манастира и да се грижи за запалването на кандилата. Това нейно благочестие било свързано с различни чудни знамения. Веднъж се изкачила до параклисчето на Света Троица на около 300 метра височина на стръмния склон. Заедно с нея имало и още една благочестива душа. След като се поклонили, запалили кандилата и прикадили, започнали да слизат по отвесния склон за обратно, четейки акатиста на Света Богородица. Изведнъж се изсипал много силен дъжд, който се превърнал на биеща градушка. Опасността била голяма. Небесната царица се намесила. Градушката падала около тях, без да ги докосва. А върху тях нито капка. Друг път отново се била изкачила до Света Троица със семейство благочестиви понтийци. След като се помолили, 80-годишната вече подвижница ги подканила да тръгват, а след малко щяла да дойде и тя. Двойката започнала лека по лека да слиза надолу. Оглеждали се назад да видят дали ще се появи старицата, но нея я нямало никаква. Пристигнали в манастира след половин час, уморени, задъхани. Каква била изненадата им, когато заварили там светицата да седи несмутима, спокойна, без следа от умора. Майко, как слезе? А тя, усмихвайки се, им отговорила. Прилетях. Прилетях и дойдох. Фръкнах и еймена. Благочестивият народ вярвал, че действително светицата прелетявала всички тези стръмнини. Великомъченикът Георги я пренасил с коня си. И смела София се превърнала в духовна майка и ръководител на опечалените и нуждаещите се. Това също било послушание, възложено и направо от Света Богородица. Царицата Небесна и дала обилно дара на утешението. Показала я дъщеря на утехата, не само с богопросветените и думи, но и с чудесата. Да вземеш една тояшка и да говориш и да проповядваш покаяние, и казала Светата Богородица. Не мога, Богородице, не слушам, говорила старицата. Майката Божия я смъмрила. Ти говори, не преставай да наставляваш. Бъдещи младоженци, болни, бедни, изранени от живота, обезкуражени и оплашени, тичали при нея и просили молитвите й, за да поемат сили да продължат в живота. А тя ги приемала с отворено сърце. Добре дошли, птичета мои, добре дошли, пиленца мои. Нейната благословена уста, подобно на прохладен извор, непрестанно напоявала със съвети по начин топъл, прост, достъпен за народа Божий, но и с авторитет и внушителност. Пресвета Богородица,
Коленете й са окървавени от молби пред Бога за нас. Покайте се, бъдете добри хора, постете, тук сме временни, молете се, спазвайте 10-те заповеди, обичайте се едни други, бъдете милостиви, кайте се, идва гневът Божий, да се венчаете чисти, бъдете благословени. Моля ви, любими чада Божии, колко можете имайте вяра, надежда, покаяние и изповед. Моля ви, добри дела, добри дела, добър дух да ви дава, добро просвещение. Като истинска пророчица от народа, приковавала всички, които я почитали, с откровенията си за гнева Божий и за идещите беди. Видях черни облаци. Гневът Божий надвисва над земята. Лека по лека слизат, наближават. И когато докоснат земята, тогава ще стане войната. И плачела. За нас плаче Света Богородица. Да се спасите от второто пришествие. И подтиквала към поправяне на живота и покаяние. Видях сълзите на Света Богородица. Изгарям. Плаче за нас ден и нощ. Боже мой, не разрушавай света. Кайте се, деца мои. Молете се. Казвайте, Боже мой, Боже мой, целият народ да се кае. Когато свърши литургията и се разотидоха вярващите, и ние останахме сами и казах, моля те, ако Пресвета Богородица нещо ти е открила, не го скривай от мене. И започна да плаче и ми каза, че не говори тези неща на хората, за да не ги оплаши. Видях, казва, Света Богородица и тя ми каза, всичко, което е в откровението и в книгите на избраните от моя син, пророците, всичко ще се сбъдне. Ще има трета световна война и 3/4 от човечеството ще погине и ще остане 1/4. И след това избухна в ридания. И що малко се посъвзе, каза, златни ми брати и сестри, и този манастир, в който служа, ще се превърне в прах и пепел. Какво да правя, освен да умолявам Пресветата за спасението на света? Светата подвижница била удостоена със сърдечна чистота, била очистена и пред нея всичко било отворено. Изкачила се много високо по стълбицата на сближение с Бога, с Неговата майка, с ангелите, с небесния свят. Богатите дарования и неизброимите чудесни случки свидетелствували, че станала близка на Бога и съгражданка на светиите. Владичицата Богородица я ръководила, давала и небесни наставления. Простата и наука София станала богоучена. Али мя фора попидаме али омада педионики и литургия. Един друг път, когато отидох с други хора на Света литургия, когато тя свърши и се събличах в олтара, дойде старицата и както на апсидата без ографиса на Пресвета Богородица, ширна я небес, я посочи с дясната си ръка и ми каза, ето, ето, ето с тази ръка, с тази ръка. И като ми показа дясната ръка на Света Богородица, каза, с тази ръка ме удари. Казва ми, защо те удари, майко? Веднъж, ми казва, някой открадна манастирското ковчеже. Дойде полицията и ме попита дали случайно не съм видяла кой го е взел. Не знаех, но подозирах някого и казах. Не съм видяла, но подозирам, че най-вероятно еди кой си трябва да го е взел. След това, когато полицаите си тръгнали, Света Богородица й ударила два здрави плесника и казала, ти видя ли, че той го взе? Дори и да го бе видяла със собствените си очи, трябваше да допринесеш за неговото поправяне,
за неговото покаяние, а не да го предаваш. Съгреших, Пресвета Богородице. Извикала и това е послужило за голям урок. И дори до мига, в който издъхна, говореше с простички думи по учението. Видял ли си? Чул ли си? Ключ на устата. Ключ на устата. Устата затворена. Под ключ. На устата. Ключ. Един след обед, светата старица помитала алеята от църквата до иконостаса извън манастира. Защо чистиш? Я попитал с уважение благочестив посетител. Чистя, защото вечерта от тук ще мине Пресвета Богородица. Трябва да е чисто. Наистина, минава ли? Отново попитал, този път с очудване посетителят. Да, виждала съм я да минава от тук. В каква дивна обстановка живеела благословенната старица. Подвижницата на Клисура всичко знаела, всичко виждала. Веднъж я посетил добродетелен свещеник от Солнов. Провели много съзидателен духовен разговор. Свещеникът не е изпоменал нищо за личното си положение. Кой е, как се казва, дали е женен, колко деца има. Когато свършили, я поздравил и тръгнал да си ходи. Какво било удивлението му обаче, когато чул светицата да го вика по име. Чакай, отче Тодоре! Извадила от някъде една торбичка и започнала да му дава орехи, казвайки: вземи това за тебе, а това за попадията. След това отброила още 5 ореха. Вземи и тези за всяко дете по едно. Всичко узнала. Казвал се Тодор, бил женен, имал деца и то 5. Честива девойка страдала от сатанинско въздействие. Посетила старицата, която я уверила: лоши хора са ти направили зло, не губи вяра, бъди близо до църквата и казвай тази молитва. Започнала да диктува: майко, ще я забравя, нека да я запиша. Хартия и молив обаче няма. Не се тревожи, ще ти изпратя след няколко дена. Ще я намериш в книга, която ще вземеш да четеш. Момичето, без да се позамисля много за това, което и казала светицата, го приела с вяра и се върнала в сол. Не се минало и седмица, била си у дома. Взела си наксар. Когато го разгръщала, видяла вътре парче хартия. Прочела го. Било молитвата, която и продиктувала просветената рабиня Божия. Любовта и молитвата направили сърцето на светицата просторно. Така милосърдието се изливало дори към животните. Живеела в хармония с природата. В камината в продължение на дълги години и правили компания две малки змии. Никога не се страхувала от тях. Хранела ги грижливо и говорила на удивените поклонници: не се бойте, те не хапят. Това са змийчетата на Света Богородица. Особено състрадавала, както казвала, на птичките Божии. Сядала долу на манастирския кълдъръм и им давала да ядат. Небесните птички кацвали по главата й, на гърба й, около нея,
да ядат от хляба, да пият от водицата. А тя се смеяла и плувала в море от щастие. Слава Тебе, Боже мой! Изпрати птиците да се напият и да се нахранят. Слава Тебе, Господи! Други пъти птиците Божии я следвали с църквата, чуроликайки и кълвейки с клюнчетата и коните, молейки се заедно с подвижницата. А тя живеела в радостта на владичицата Богородица. През света Богородица и Христос ни изпращат птичките и ни утешават. За другари си имаме птичките Божии и се радваме с тях. Света Богородица ме доведе тук и ме направи да се радвам с нейната радост. Един септемврийски ден през 1949 година, като излизала от параклиса на Свети Йоан Предтеча, видяла пред себе си мечка. Не се побояла, а само започнала да й говори сладко-сладко. Ела, сладка ми булко, ще ти дам хлебец и вода. Ела, булко. Мечката се изправила, след това се навела ниско, облизала краката на старицата и след това побягнала към гората. Народът Божий тичал при просветената подвижница на Клисура, за да изсушава сълзите си, да се насити с духовен хляб, да одолява жаждата си с водата на благодатта, която се леела от осветените й уста, да види чудото и винаги си отива утешен. А тя съпровождала чедата Божии със сърдечни пожелания. На добър час! Благата на Авраам, на Исак и на Яков да имате. Всички нетленни дарове на Господа да получите. Страх Божий да имате в сърцата си. Да имате страх Божий. Ако го имате, нищо няма да ви се случи. Вървете си с добро, до нови срещи, до нови срещи. Подвижницата на Клисура скоро щеше да навърши 90 години. За почти половин век живееше както подобава на монасите. И при все това все още не бе дала монашески обет. Ще премине във вечността като мирянка ли? Самата тя смяташе себе си за недостойна и отговаряше със смирение. Как аз, недостойната, да се облека в схима? Аз съм много грешна, аз съм пръст. Луда, побъркана. Накрая обаче, света Богородица устрои и на 12 октомври 1971 година се извърши нейното пострижение. Беше на 85 години. Вече монахиня Мертидиотиса разказваше за това, как е преживяла пострижението си. Светлина. Сред светлината всички бяха там. Какви бяха тези думи? През света Богородица обикна толкова много мене грешната. Април 1974 година. В навечерието на празника на Свети Георги, сред възкръсната радост и пролетните благоухания, очистената душа на подвижницата полетя на високо към вечната пролет. Пресвета Богородица я известила: след 3 дни ще дойдеш с мен. Приел я Свети Георги, за да я поведе към вечното пътуване. Славният ездач и помагал винаги, още от нейната младост, там, в Понт. И тя почина в деня на неговата памет. Извън Клисурския манастир на Света Богородица,
На запад, обгънат от зеленина, се намира параклисът на честният предтеча. Зад неговия олтар почива в продължение на 8 години многострадалното тяло на светицата в хармония с природата. През 1982 година гробът ѝ беше отворен. Изпълни се местността с неизказано благоухание. Небесна светлина озаряваше всичко наоколо и още повече разхубави пролетната природа. Красиви кости, чисти, кехлибарени, които блестяха като слънцето. Белег за благодата. Една жена имаше страшни болки в гърба и страдаше. Когато разбра, че се извършило изваждането на тялото на подвижницата и че гробът ѝ бил отворен, се затече с дълбока почит. Просна се в светия гроб с голяма вяра. И болката ѝ премина веднага. През същата година, в която се откри гробът ѝ, започнаха и чудните знамения с благословенната събратка на старица Мефтидиотиса. 3 дни преди праведната ѝ кончина, казала на благочестива своя духовна дъщеря пророчески: «Вземи чембера ми със спомен, вземи го, ще ти помогне и ще помогнеш и на други». От 1982 година забратката на старицата помага непрекъснато, особено на жени. Безплодните, които се прекръстват с нея, скоро зачеват, а бремените раждат лесно. През 1995 година забратката започна да благоухае. Ευχαριστώ και πάλι τον Πανάγαθο Θεό που με αξίωσε να γνωρίσω και να συνδεθώ τόσο πολύ. Отново благодаря на Преблагия Бог, че ме удостои да се запозная и да се свържа толкова много с старица Мефтидиотиса. Сега вече споменавам монашеското име, че ме удостои в онзи свят манастир, преди да стане епископ, да я подстрижа във велика схима. Приемница пък и беше старица Мария, която е игуменія в Инусес. Много голяма полза, както вече споменах, получих от старицата, от мъдрите й и предадени й от Бога съвети, но се укрепявах и от молитвите й в многото трудни мигове, които преживяхме тук в манастира. Завършвайки, защото вярвам, че старица Мефтидиотис има голямо дразновение пред Христа, я моля от дълбините на душата и сърцето си, освен молитвите и за нашия манастир, да отправя молитви към Христа за църквата, за вярващите и за спасението на целия свят. Амин. Второто хилядолетие след въчеловечението на нашия Спасител, светското обкръжение застрашава да ни съкруши сред сиблигадите на гордостта и плътскостта. Ръководният образ на смелата подвижница от Хисура нека ни просвещава по кръстовъзкръсната пътека на вътрешното съкрушение, на радостната тъга, на търпението, на надеждата, на милосърдието. Нека молитвите й бъдат опора и утеха за нас по пътя, в който ни води напред, викайки пророчески: търпение, много търпение, търпение много, гордостта е лошо нещо, пръста в пръста. Нека я последваме, нека общуваме с нея,
Общуването ни със светците е общуване с нашия Господ, с нашата надежда. Докато съществуват светии сред нас, макар и неизвестни на множеството, ще има надежда. И доколкото винаги ще има светии до Апокалипсиса, винаги ще има и надежда. А ние имаме толкова голяма нужда от надежда. И надеждата не посрамя. Нека това бъде нашата утеха на прага на третото си равновечие.